И здравейте хора, аз съм Fucknews Productions и сега ще ви представям новия канал, който ще е The Survivors, той ще е нашия канал. Каналът ще се състои от 3 човека, сега аз говоря с единия човек, който е Деструктор, третия ще е PvP Boys. Да, базикам се, Трушард. Трушард ще е втория, третия ще е PvP Boys. И основно на Майнкрафт ще снимаме. Аз понякога мога да снимам на CS. Да. Той ще е про. Така и сега това е един хубав сервер, Blazecraft. Да ти изпратя ляпито да го разгледаш. Има китове, има LARP кит PvP. Някой ми пише по скайпа, но сега няма да гледам. Така. И да, сега ще видим какво ще става. На LARP PvP да видим какво става. Кой бе? Дарца ли? Айде. За кого ми е? Нали си имам? Така. Айде, ходим на спауна. Да видим LARP кит PvP. Да, и аз мога да се качвам в моя канал, който е Fucknews Productions. Пак с този скин, пак с същото. The fuck. Това е. Така, този сервер нещо не ми се вижда. Хубав е, ама все пак. Тук какви са тия табелки. Click for Kit Legends и Archer. Дай да видим Archer. Аз обичам да съм Archer. Аре сега. Някой ще ми скочи. Майко! За малко да падна. Да ставаме лето. И да. Това ще е започването на канала. Ще е малко по-скромно, нали няма да има фойерверки и такива работи. Не, обързикам се. И това тук, както гледате, е някакъв лабиринт. Само... тук са го изгрифали малко. Или са го направили така. Малко лабиринтче. Айде, заклещих се. То слак направо му попърка. Гле. Да, и ако искате TechSharpaka, сега ще рекламирам малко TechSharpaka. Това е TechSharpaka на NellyBG, който го има в неен клип. И ние играем с него. ПВП България е вече и доста запустял, да. Не, в смисъл има хора, да, ама поне сложат и фейшън, нещо такова, човек. То кросера, какво мисля? Кой иска PvP за кит PvP? Аз. Айде, дай мушки. Да, да видим. Къде си? Не че. Говорим от... Ай, стига, бе, каквото с Diamond Set Miner ще ми скача. Ей да ти са ни види и копелето съдната. Pyro Legacy. Аз ще взема Legacy. Той е с Legacy, yes. Танк. Какъв е танка? Sharpness 2, Legacy то е. Sharpness 1, Fire, добре. Айде. Бой. Даже имам списки, Аре, скачай, мъжки. Така. То скочи, дай да го видим сега.
Хайде, хайде, бе. Мръве. Мръве. Ох, то си изяли супата, то ме дразни. Че дали не му има да косне. То нуп нещо на пипи, като го гледам, едва ми изхарчи нещо. Мале, то направо не му се бил, човек. Че си изяма на супа за всеки случай, въпреки че нищо не може да ми направи, да. Тя се ги зарежда супи, той вече си ги похарчи по... О, мале. Какъв това демидж, бе. Бой, бе. Давай, бой. Не, фък. Добър си, бе, защото... Кой, бе? Пипи бойс. То бяга, бе, то няма супи, ела ми, бе. О, умря. Ис! Уху! Да ти пращам лепи. Майко, ако остана, бе. Добре, нищо. Ще има и смешни клипчета в Омегле, ще влизам и там ще се базикаме с тия. Скоро ще има и Ice Bucket Challenge. Когато дойде повече към лятото. Дали? Аре, стига, бе. Пак ли ти, бе? А не, някакъв друг е. То спа. Лесни. Той е някакъв лесен, той му се бъгва всичко. Аз като го трепа, той направо не може да се засвести. Аре, бе, бой, бе. Вижте го как стои на едно място. Саднатото. Аре, бе. Жаба. 98. Така, тук половината са наупчета на PvP. Аз го забелязах чак сега. Айде. Ела ми, бе. Такъв ми се правеше отворен. Само вижте малко зацепа сървъра, защото не знам и аз що. Аз влязох само да направя едно ревю и да се покеча малко. Айде! Не, и пандата влезе. Мама. Бягай! Те двамата ще се бият, докато аз бягам. Бягай. Пак ли тя? Оп, цицка. Ох, слава богу, тия докато се кечат, аз като някаква мишка, сега ще видите как ще се измъкне и пак ще взема този кит и направо ще ги побъркам. Видяхте ли коста ма сега? Почвам. Къде сте сега, момчета? Някой е победил ли, бе? Давай, бой. Не, никой не е победил. Та жаба нещо. Ела ми сега, бе. Та пандата, ако се махне, ще го призная за голям сълдър. Само че ако не ми лагаш толкова. Гледай, че става сега. Не мога го фана то. Къде си, бе? То се махна. Како че иди там, бе? Ендър пърълки ли, бе? Умник, откъде си ги взел? Да, сетих се, той има един друг кит. Хе-хе. Опс. Не дей, бе. Опс. Добре, хора, мисля това да е клипа. И много ще се радвам, ако го лайкнете и ако се абонирате поне. Така. Ще имаме също на минигеймс. В яки сервери като Toolegit, като... Да, Cosmicraft. Още кой, бе? Minecraft Zocker също, там е... Guidecraft ще викаш на село. И да, и това е сега клипа за отварянето на нашия ченел. Гледайте ни, посещайте ни и аре!